Ние, господин Трифонов, искаме да разкажем реални истории, разказани ни от наши зрители, които получаваме на адрес severozapad@slavishow.com. Изписва се на екрана, може да ни изпращате там. Както знаете, след 3-4 предавания, зависимо от това дали сме взели заплати, ние ще подарим на един от вас телевизор. Чакай малко. Не, чакай. Прав си. Искаш да кажеш кога не сте взимали заплати? Е, не е ли така? Не, така, преди, чакай, Годжи, на коя дата е? Днеска, моя примерно... са малки, ма сме ги взимали. Тия преди, че ако направим врачанска вечер на 20-ти, не мога да дадем по 100 лева, разбираш? Трябва да около първи. Там добре, дай решим на заплата да дадем телевизорите, ако искаш ти се включи и го правим. По принцип, вие си получавате заплатите на първо число всеки точно месец. Точно така е, точно така. Това е факт. Действително. Абсолютно всички. А така като говорите по телевизията, зрителите, нашите уважаеми зрители, остават с впечатление, че аз, освен че съм един мрачен тип, който е много... Това съм изтиснат, което не е верно. Не е верно, наистина. Получаваме и на всеко първо число, въпросът е, че не стигат. Затова говорим. За телевизор. Затова говорим, да, ако ще даваме телевизор... Ама ти си ги харчи както искаш. Еми, аз си да ти харча... стигат или да не ти стигат. Значи аз ако си ги харча както искам, аз на втори няма имам пари. Това е. Колко му отивам, купувам. Виж, купувате телевизора. Добре, значи събирам по 150 лева. А, по 150! 450 лева за телевизор. Не може да ти ще дадеш. Нали ти ще дадеш 150, 600. Няма, по-хубав ще купим, няма значение. Добре, ще помолим. Аз знам кое ще питаме, ще ви кажа. Вземеме кредит. Може да го вземем на лизинг, бе, що? Може. По 30 лева на месец. Лизинга не е лошо. Лизинг! А да разкажем. Мога да го вземем на лизи! А мога да купим и сирене!